Здравей, приятелю! Аз съм Ваня Павлов и в това видео искам да споделя с теб 10 храни, които ни пречат да отслабнем и да имаме флат бели или така нареченото плоско коремче. Ако започнем да се ограничаваме от тях и да сме наблюдателни кога ги консумираме, със сигурност ще имаме много по-бърз ефект в нашия план хранителен за постигане на съвършена форма и нормално, красиво, здраво тяло. Така, първото нещо, което искам да споделя с теб, това е алкохол. Алкохол не е храна, ясно, но пък е едно много калорично нещо, което като приемаме, пречи на това да отслабваме. Така че, алкохола номер едно, нещо, което трябва да спрем, особено бирата за вас, момчета. Знам, че я обичате, но тя определено ви прави едни такива бирени коремчета, които жените не харесват много, особено лятото на плажа. Така, втората храна. Това отново не е храна, това са газираните напитки. Газираните напитки издуват корема, получават се газове, също така имат адски много захар в себе си, което е сериозен проблем, особено на 21 век. Хората предимно се разболяват заради неправилното хранене и заради тази захар, която слагат в абсолютно всичко. Има един филм, казва се Sugar, в който доста добре обясняват всъщност какво ни причинява тази постоянна консумация на захар. Така че, спирайки колата и газираното, определено ще направите услуга на своето тяло. Колата също има много киселини и е научно доказано, че честата и консумация води до нарушаване на процесите в организма. След което, трето, искам да ви кажа за дъвките. Дъвките, готино е, дъвчаме за по една-две минути, хвърляме дъвката, за да освежим устата си. Но има хора, дето дъвчат по един час една дъвка. Това, което се случва, е, че дъвчейки по този начин, ние изпращаме сигнали до мозъка си и започваме да слюноотделяме, т.е. тялото ни се подготвя за храносмилане. Ние изпращаме сигнал, че едва ли не ще първо ще приемаме храна и дори да сме сити, дори току-що да сме приключили с обяда си, дъвчейки една дъвка повече от 2 минути, реално ние отново ставаме гладни. Чувстваме се гладни, а в същото време сме фул. Започваме да ядем отново и така преяждаме и разширяваме стените на нашето стомахче, което не е особено голямо, колкото шепите ние, го тъпчем с всякакви боклуци, които буквално не просто ни не просто качваме килограми заради тях, ами по-скоро влушаваме енергията си, влушаваме в буквално функциите на организма си, затормозяваме го, когато вечер се наядем преди да си легнем по същия начин. Нали? Ние го залъгваме и го затормозяваме с тези си стъпки. Така че спираме алкохол, газирано дъвки. Също така четвъртото, мисля, че няма да останете очудени, това е junk food. За не случайно го наричат junk food, защото е абсолютен боклук, пълен с всякакви химикали и неща, които ни вредят и от които се качва наистина доста бургери, пържени картофи, забравете Макдоналдс, Бъргър Кинг, KFC, всичките тези подобни, които влизаме в мола, хапваме набързо и не осъзнаваме защо после пред целия ден сме дроб, то това идва всичко от храната. Освен junk food, тук съм си извадила някакво други храни, например, богатите на сол храни. Богатите на сол храни и въобще солта като цяло, защо трябва да я намаляваме или бих казала избягваме, въпреки че аз обичам да си соля храната. Това, че ще ослепеем, е ако консумираме огромни количества, така че не е задължително да вярваш, нали, на всичките тези неща. По-скоро солта изкарва водата от нашето тяло. Нали? Ние се дехидратираме. Въпросът ми тук към тебе е колко литра вода пиеш на ден.
Защото ако кажеш, че достатъчно или не си уверен наистина колко пиеш, според мен изобщо не пиеш вода. Аз бях така преди. Мислех си, че като пия безалкохолни сокове, то е същото, но повярвай ми, не е. Соковете са пълни с хиляди нитрати, това не е фреш, нали? Това е по-скоро захар с вода. Така че, избягвайки всичките тези неща, които до момента казах, определено ще направим услуга на тялото и на организма. И водата е изключително важна, да пием адски много вода, защото не само се хидратираме, кожата ни става по-хубава, ами и засилваме digestion-а си, храносмилането си, като по този начин помагаме да преработваме по-бързо храната, помагаме на себе си да преработваме по-бързо храната, да я отделяме и така да се чувстваме леки през деня, не преяли, такива изморени, изтощени, как няма да сме след като сме изяли 3 бургера за обяд с пържни картофи и какви ли не сосове отстрани. Тук идва момента да кажа за сосовете. Майонезата е шестата храна, която трябва да избягваме, ако искаме да изглеждаме добре и да се чувстваме добре. Защо точно майонезата? Тя е адски калорична. Една лъжица майонеза е равна на 100 килокалории, което определено, ако в деня имам право да приема 2000 килокалории, това за всеки е различно, за всеки организъм, трябва да си го изчислите в интернет, има такива калкулатори, в зависимост от височината и килограмите. Например, моят са 2000, ако приемам повече над 2000, следователно ще дебелея. Проста математика. Ако приемам по-малко от 2000, ще отслабвам. Съчетавайки нали, храната с спорт, с движение, когато дните, в които тренирам, аз мога да си позволя да приема и повече калории, защото тогава ще се получи баланс. Нали. Ако продължавам с майонезата, имам една лъжица майонеза, която е 100 килокалории и да кажем, например, един плод, който мога да консумирам вместо майонезата, по-добре да приема плода, дори банана, който е калоричен, по-добре да избера него, отколкото да си топна картофа в майонеза. Така че седмата храна, която искам да споделя с вас и която съм убедена, че всички, които ме гледат, знаят, е пърженото. Пърженото, хора, е една мазнина, ама пряка мазнина, нали? Това не е просто от месото да има малко мазнина по него, това си е точно чиста мазнина, която слагаме в фритюрника, в тигана, пържим меса, картофи и всякакви други неща и това не е окей, избягвайте го. Ако избягвате пържената храна, тотално ще се промени организма ви и наистина по-добре месото да е на скара, картофите може да са варени, ако обичате и така нататък. Има хиляди начини на приготвяне. Живеем в такова време, в което има уреди, които дори не знам как да използвам в кухнята. В крайна сметка сварете по-добре нещо, отколкото да го изпържите с една кофа олио. Олиото е не е окей. Маргаринът също. Не си мажете филиите с маргарин в никакъв случай. Forbidden, нали? Забраняваме това нещо, защото маргаринът е доказано опасен. Той просто е само булшит вътре. Осмата храна е сладолед. Колко обичам сладолед! Докато си казвам колко обичам сладолед, аз ще обичам и да го консумирам. Затова лятото постоянно си повтарях как аз се храня здравословно, храня се разделно, как избягвам захарта. Тоест направих си малко препрограмиране на съзнанието, за да не изяждам по една кофа сладолед, тъй като то е яко захар. Тя е така, понеже е течна и не усещаме колко бързо я приемаме и усвояваме. И наистина сладоледа, ако го ограничим, ще сваляме килограми и ще имаме плосък корем.
една опция, която мога да ви дам, за, ако ви се хапва нещо студено, замразете си по-скоро някакъв плод, примерно направен на пасатор, да кажем, смляно, една кофичка или чашка, замразете него и по-добре изконсумирайте него, отколкото една кофа сладолед. Храни, предизвикващи газове, също трябва да избягваме. Това за всеки е индивидуално, бих казала, защото това, че на мен млечни продукти не ми влияят, например, прясното мляко, обичам да пия, мога да консумирам много прясно мляко. Други хора получават от него стомашни киселини или някакви други така дискомфорти в организма си. Ако усещате това от млечните продукти, определено трябва да ги намалите, но това пак е строго индивидуално, както казах. И последната десета храна, която трябва да избягваме, така наречените sugar-free foods. За първи път, когато бях в щатите, чух за тези sugar-free. Последствие вече и в България има много, нали, те са храна, която няма захар. Обаче, като няма захар, тогава как ни е вкусно? Какво има вътре, че да ми харесва да го консумирам? Нали? Тогава идва този въпрос с в действителност тези храни окей ли са или не са. И в информацията, която аз имам, аз наистина се интересувам много от това, защото за мен тялото е моят храм и аз трябва да го поддържам през целия си живот, да бъде здраво, красиво, да се чувствам добре, да имам енергия, за да мога да живея по-дълго и да бъда по-щастлива, по-енергична, по-продуктивна за максимално дълъг период от време, без значение годините ми. Така че sugar-free продуктите, които в книгите, които чета, казват, че те са artificial sweeteners, изкуствени подсладители, и всъщност те карат да ядеш повече. И призива е do not believe in zero calories. Нали? Няма такова нещо като нула калории. Винаги има калории в храната. Просто трябва да приемаме тялото си като една вселена, за която ние постоянно се грижим, и когато слагаме нещо вътре в устата си, трябва да помислим това помага ли или пречи на моята вселена, дали я стимулира или пък напротив изморява я, и как въобще ми действа всичко, което приемам, как ми влияе храната. Моят призив към вас е да се интересувате все повече от това какво ви носи, какво има в тази храна, нали? Каква енергия ви дава, каква стойност ви дава, да бъдете по-осведомени и така определено ще постигнете целите си, било то плосък корем или пък повече енергия. Всеки има различни виждания за това, кое е красиво, кое не и как да изглежда най-добре. Така че надявам се това да ви беше полезно. Ако сте го харесали, един палец нагоре, за да продължа да правя такива видеа и да споделя с вас това, което мен ми помага. Също така може да се сабскрайбнете за канала ми. Чао от мен за сега и успех в постигане на целите!